Господа, казвам се Анелия Спасова, представител на Интеракт Пловдив към Ротари Пловдив Плъгин. Благодаря на всички за това, че сте тук и мога да ви представя предимствата, които дава ротарианството. Службата на личността е основен принцип на ротарианството. Но какво всъщност е Ротари или ротарианството? Това е Ротари Интернешнъл, най-голямата неправителствена доброволческа организация в света, която има клубове по целия свят. Целта, основната цел на Ротари е да събира на едно място лидери, които доброволно да предоставят своето време, знания, възможности и умения, за да служат на своята общност и на света. Ротари, както вече ви казах, е най-голямата неправителствена организация. Има я в над 200 страни по света, с представителства в 32 000 клуба, с над 1,2 милиона членове. В България ротарианството и по-скоро интеракторството се развиват много бързо. Аз съм член на Интеракт клуб Пловдив вече повече от една година. За това време Ротари ме научи на много. Научи ме да бъда по-толерантна и самоуверена. Научи ме да бъда добронамерена към нови хора и идеи. Да не се страхувам да отстоявам позициите си. Ротари е единствената организация, която чрез приятелство възпитава у младите хора лидерски умения и качества. Но Ротари, освен развитие, за мен е и много повече. Ротари е едно голямо семейство, в което на един по-късен етап искам да стана ротарактор и след това ротарианец. Ротари насърчава хуманизма и добрите отношения между хората. То защава за личната свобода на всеки един човек. Ротари е една от малкото организации, които не застават нито зад политическите, нито зад религиозните възгледи на своите членове. Основни цели на Ротари. Както вече ви казах, Ротари не застава за политическите и религиозни възгледи на своите членове, което помага международното разбирателство. Точно чрез първите 4 принципа на Ротари – създаване на добри отношения и познанства с хора, които са постигнали нещо в бизнес-средата. Също така, налагане на високи етически норми в бизнеса и професионалната сфера и прилагането на идеала за служба в личния и професионален живот. Спрямо възрастовите групи, Ротари се дели на 3. Първата възрастова група е за интеракторите. Те са между 14 и 18 години. Втората е за ротаракторите и след 30 годишна възраст, това са ротарианците. Интеракт клубовете са създадени към точно определен Ротари клуб, но те са самостоятелни и самоиздържащи се. Разнообразно е членството в Интеракт. От хора в една гимназия до хора, които са от една общност. За една година и половина ние извършихме много проекти в Интеракт по Пловдив. Занимаваме се с домове за възрастни, с децата от сиропиталищата. Също така се занимаваме и с болни деца. Набираме средства, с които ги изпращаме в чужбина за тяхното лечение. Тогава много често се свързваме с нашите приятели от другите ротари клубове в определената държава, в която ще се лекува това дете. И те ни помагат за неговото настаняване, понякога и с финансови средства. Защо да се присъединим към Ротари? Ротари, освен всичко друго, основно е приятелство. Той ни помага да се запознаем с много нови хора, които са постигнали нещо в сферата, в която работят. Също така ни дава възможност и да се развиваме като личности, общувайки точно с тези хора. Ротари ни помага при пътуване. Ротари също така ни учи през целия ни живот. Ние редовно посещаваме семинари, на които се учим да говорим пред хора. Посещаваме семинари, на които ни говорят за Ротари като цяло, идеите на организацията и как можем да бъдем по-активни и да служим по-активно на нашето общество и на света. Ротари, освен всичко друго, е удоволствие и развлечение.
На всяка една сбирка в Ротари се прилагат различни програми, семинари и също така презентации, чрез които различат ротарианците от тяхното трудно работно ежедневие. Всеки проект в Ротари се предявява чрез този четиристранен тест. Дали това проекта е истина, дали е справедлив, дали е добронамерен, дали е честно спрямо всеки от ротарианците. Така Ротари осъществява много семейни програми. Ротари се занимава и с най-големия младежки обмен в света, като в него той е залага на основните два принципа на ротарианството. Образование през целия живот. За да присъствате на един такъв обмен, вие трябва да имате високи успехи в училище, но също така да имате и желание да общувате с хора от различни култури. Ротари също ви учи на много и различни професионални умения. Точно чрез общуването с хора, които са се развили и са постигнали нещо в сферата, в която са искали да се развиват. При Ротари липсва официално вероизповедание. Затова тази организация е разпространена навсякъде по света. Но преди всичко, Ротари е престиж. Ротари е общуване с добри хора, които винаги ще ви помогнат, когато се нуждаете от тях. Ротари дава възможност да служим на нашата общност и на света. Защото, мили дами и господа, успехът не е случайност. Ние в Ротари вярваме, че за да бъдем успешни, трябва да започнем да работим от днес. А какъв по-добър начин да бъдете успешни от това да правите добро? Благодаря ви за вниманието.